Nemaš plan da mu bili. Поне с теб може да се говорим на нормален език. Добре, ама вие сте разделите с фен клубовете, бе. Дали ги нахте на тях билета, ще ги продавам. Ти шо? Що ще ви почистимате пари? Какво правиш тук? Що ще ви почистимате пари? Бах ти, ти за това не поставахте 600, да може да вземете двойно за 1200. Да си плащам билет. Това ти е мошен. Това е талон към билет. Днес трябва да съм платил, ама си още не съм във вестното писах, че първо продавам сърти и бъдам малко сега. Имаш ли към тебе 600 билета? Имам 600 билета. Мама, дай ми 600 билета. И билет ти ми ги даваш. Мама, дай ми 6000. Описани билети. Те са по-малко, мама. А другия вариант е приведи ги по банков път, аудитора си го вземи и те са доволни. И дай им бордирото на господина от икономическа. Де Евгений? Евгений е банка. Другия вариант е по банков път, човека от икономическа е съгласен да дадем бордирото и вика дайте бордирото. Вече е късно по банков път, защото няма какви сме. Нямаме, че са лявата страна. Аз си предложи да късно по банков път, дори ги имахме това. Добре, къде е Евгений? Дай му парите. А тия дет влезоха, трябва да ги приспаднем от тук. Да, 500 лева. Не, 100 лева са. Да, 100 човека. 5900. Сега вече се съгласих. Еми как? Не бе човек, да ни тръгни да правим номера на дребно. А също? Две минути и влизам. Две минути и влизам. Какво прави работа? Сега познаваме се бъде от толкова милата. Колко са? Тук съм. Дай ни моята пазар.